Здравейте, приятели! Аз съм Алекс Йорданова от школа по етикет за млади дами Айлин. Тук при мен отново е Марина Цветанова, която ще ни представи лятна визия от нейния бранд за млади дами. Разкажи ни, Марина. Да, здравейте от мен. Това, което днес представяме с нашия модел, е една типично лятна шарена рокля, която е с висока талия. Между другото, ако някоя дама се притеснява, примерно, от по-широк ханш или има напълняване в областта на коремчето, такъв тип рокли са изключително подходящи, защото прикриват тези недостатъци. В случая нашата моделка няма такива, но имайте го предвид. Дължината е горе-долу около една педия над коляното, което за подрастваща дама е желателно да бъде такава, не по-къса, защото независимо дали е лятна визията, е хубаво да показваме стил дори на плажа. Обувките, както виждате, са такъв тип заострени, които могат да се използват и за вечерна визия, и за ежедневието. Средна височина. Точно така, да, средна височина. Аз лично също много харесвам такъв тип и нося такъв тип обувки, така че препоръчвам. Много ти благодаря, Маринка. Това е нашия пример за лятото, за всички свежи млади дами, които искат едновременно да изглеждат пленителни, добре и да бъдат добре приети. Благодаря ти, Марина. Благодаря за поканата още веднъж.